Здравейте на всички, аз съм Kevin086, вече да знаете, че ще имам собствен канал в YouTube. По всяко време може да го гледате. Да ви кажа, че ще играя с Майнкрафт с приятели, като паленти. Не един ще го видите. Може да играем в сервер, например като Legit. Може да играем Skyblock, всякакви минигеймс, Survival, пък за Survival, като останем в някой сервер, ще си оцеляваме в него. И да се върнем нещата. Ето, направил съм си тук айтемите, като ме спавам да ни викат, че съм читър. Сега тък му вземах този камък тук и кол. Всъщност щях да си правя и... Оле, то дълго нямаме, ба. Оле, не. Те пълна простия. Също така ще снимам на синглплеер на моето Minecraft оцеляване. Да кажем по-подробно, че може през ден, през два, може по някой път всеки ден, когато имам време най-често. Ще може да съм. Аз да вземем тези помпи тук. 4. Ще взема. Оп, чакай да не хъбим толкова бързо бучетата, че няма никаква храна. Значи до сега, където ме е спамвало, било само пустиня, нямаше нищо, никакви животни, никакви дървета. Тъй само ме трогаше. Края на епизода ще бъде, сега ще ви кажа само, ще бъде като може, като направя половината къща или цялата къща. То ще бъде още в началото, само да знаете. Сега да видя. Да върнем към ета с гора натам. Да видим какъв е този цветния байом с тези цветенца. Само да не ми искат букщата много бързо, че няма никаква храна. Ма само овце. Овце. То според ма спална с място с овце. Като за начало ще ни трябва дърво. Пък в другите епизоди вече ще може да довършвам къщата, да ходя да майнвам. Такива глупости. Чудно е, какво е мана е там, ама че съм бъгла. С дърто ми. Да. Както виждате, че много ми трябва дърво. Сам да не лапа. Че миналия път в началото голям лак. Умъж. Ще бера дърво, докато лопатата. Wood Pixel, не ми се щупи. Wood Pixel. Всяко ще вземам и аз всъщност да се анти. Ще му бера 52.
направо както така ще набера, докато от сега начало ще бъде твърде тъпо, ама накрая не се знае. По-нататък къде? Не спът накрая. Но лечи ми звъннаха. Май трябва да го изрежа. Не знам. Оле. Село. Половин село е май. Ще има? На 100%. Къщата ни готова. Не бе, как аз ще направя, просто ще разгледам какво има. В селото тези вилежери какво предлагат. Бива се, ама като нямам. То скупи. Да. Трябва. Аре, няма ли някой, който предлага? Храна е мало места. Чай така вътре какво има. Окей. Честове, местове, няма си така. Чакайте малко. Тук да знае, че го режа, защото ми спамят приятели. Как точно сега ще им слагат. Окей, така и той може да го изрежа. Ох, че ми взе кръв. Аз правя закон. Окей, явно ще преспя тук. Да легна. Окей, начам някъде да стаса. Опасно. Пак не спомняте. Сам спамят. Еми, за сега. Ето си имаме семена, ще направя градинка. Ето тук ми е много удобно да се заселя. Като за първи път да казвам, може пък по-нататък в другите епизоди да се заселя пак някъде другаде, не се знае. Но мраза като има толкова трябва. Също това е момента да ви кажа да се абонирате за мен и ако искате, ако видеото ви е харесало, да
Също някакво да ви хареса, защото сме още в началото, ама нищо. 56 дърва. Ще много. В принцип аз ще правя моите холмове, ама не знам за вас. Не, грешка. Едно, две. Едно, две. Едно, две, три. Окей, този път стана симетрично. Айде да си хабя цяло дърво. За сега ще бъде от дърт, пък после ще се занимавам да го правя. Ще бъде чиите квадратчета и само ми спамята и. Но мразя като снимам някой да ми спам. Окей, тук дървото малко ще го променим. Защото свърши другото. Ще направя покрив всичко. Сега в първи епизод. Окей, точно. Отвънка ще има градина, само да кажа. Окей. Бучетата ми свършиха. Се занимая само да правя покрива. Окей. Окей, ще гледам видео, защото преди само грешах с тези слаби. Ще гледам да го правя по-внимателно. Но мразя, честно да ви кажа, като ми спамят по време на видео. Все каквото и да е. Не знам за вас, ама ще гледам да направя половината от покрива. Не знам дали ми сващате идеята, тук ще бъде по-нагоре, така ще трябва много материал, много дълго. Ама какво да се прави, ще го направя. Не казвам, че ще бъде в този видео, ама ето. Просто Окей, стигна ми за тези неща. Сега отвътре да го правя изобщо. Окей, ай ще си изхабя малко от дългото. Толкова ще отида после пак да набера. Просто за начало и тъй. Не знам, това видео ще е към края си, скоро време. Окей, докато не свърши дългото.
И тук тези неща сега, както са, продължавайте нагоре, докато не са запълнили тук цялото. Това ще бъде за този епизод. Утре... не забравях да кажа, че ще пърс някакви белита, брат. И нищо е сега, сняг. Какво се прави? Окей, мисля, че ми стигне за той да работя. Какъв късметлия съм. Окей, тези неща. Ай, ще ги махна с ръка. Да ми пречат. Ето, нямам бучета, нямам нищо. Това е за сега, хора. Това е краят. И до скоро.